съвети се изплатяваме на основание член 23, алинея 4, точка 1 от Закона за местното самоуправление и местната администрация. Министерството е доволно създание на общински съвет в Лъскова. Колеги, дневният ред на комисиите всички трябва да получи едно дневен ред, от при което ви беше раздадено. Има много дневен ред и на врата имаме получено едно писмо от министър, от заместник министър на земеделието и храните, от кмета на село Степан Карадя, от община Вълчо, от това писмо от нас се иска да вземем становище за статута на училището от село Степан Карадя, което е към Министерството на земеделието. Предлагам това писмо и за становище да го обсъдим като бъде първа точка от дневния ред. Да. Някой? Имам и още една молба за помощ. Има една молба, която трябва да я разгледаме на за отпускане на молба за помощ. Колеги, слушам предложение по дневния ред с съгласни с така направеното предложение за дневния ред на комисията. Който е съгласен с така направеното предложение, моля да гласува. Против, въздържал се няма. Аз мисля, че трябва да дам думата на госпожа Данова за становище. Уважаеми господин председател, уважаеми дами и господа общинска съветница, уважаеми гости. Това писмо е получено в кметство Степан Каража, тъй като е адресирано до кметство на село Степан Каража в понеделник. Веднага след което той уведомява ръководството на земеделското училище, съответно уведомява финансите в общината и от писмото става ясно, че те искат даже в срок до 27 май да имаме становище по този въпрос, а то писмото е получено след края на месец май. Ние по електронна почта, госпожа Пейчева, изпрати съобщение до министерството, че становището ще бъде дадено, след като мине заседанието на общинския съвет, на което ще бъде обсъден въпросът. И друг път е ставало, така е обсъждан този въпрос за собствеността на земеделското училище. Спомняте си, областен управител беше господин Владишков, по него време също и получавахме такава кореспонденция официално, искаха становище от нас, дали имаме желание училището да мине в собственост на общината и съответно да е като второстепенен разпоредител към нас. От разговора и срещата, когато проведохме тук в общината с ръководството на училище, с представителите, виждате, че директора е в залата тук, господин Зилкяров и още преподаватели от училището, те поеха ангажимент да свикат учителския съвет и там да се обсъди и да излязат с тяхно становище. Получихме такова становище. От него е видно, че учителския колектив искат да се запазят статуквото, просто да запазят състоянието, което е училището, т.е. то да остане на финансово подчинение и собственост на Министерството на земеделието. Аз запознах комисията във вторник, говорихме по този въпрос. Имаше време, в което да се помисли за становище. Лично моето мнение е какво да е. Аз
не знам какво да кажа. Важно е вашето решение в крайна сметка. Това, с което мога да бъда полезна за вземане на решение, че съм провела разговор с народен представител, който е член на комисията по образование. Тя каза това, че тенденцията е Министерство на земеделието да се освободи от тези училища, които са ведомствени. Ако общината не го приеме училището, то трябва да поиска да бъде прието от Министерство на образование. Ако и оттам откажат, следва някакво преструктуриране. Но по същото време има информация, че от всички училища, които са ведомствени към Министерство на земеделието, много малък процент, около 20% от тях, вече се изпратили някакво становище. От нашата област има подобно училище в Долнопик, но там още отпреди становището е училището да премине в това собственост на общината. Те имат такова разбиране. Друго не мога да кажа по този въпрос, ако директорът на училището иска нещо да допълни. Благодаря. Колеги? Да, така, това, което ви прави впечатление, разглеждайте ми сега сега в момента, посочи беше спомена, че има такова писмо. Искам да зная, има ли наше искане за промяна на статута на училището? Има ли такова искане? Така, другото, което е, хубаво е, че учителския съвет е разглеждал писмото, макар че за решението учителския съвет има думата по повстанчество. Моето мнение е, че след като те желаят да се останат в Министерството на земеделието, не да се останат в Министерството на земеделието, но да се изпълняват и ангажиментите на общината. Ангажиментите за местни данъци и такси, което защото имаше на секция разглеждан материал тогава, понеже Министерството на земеделието отказваме да плащаме данъци и такси. Това е уговорките и такси. Така че предложението е да се съобразим с мнението на колегите от земеделското училище в Степан Каража. А относно закриване на училище, комисията по образование категорично против закриване на което и да е каквото и да е училище на територията на община Вълчина. Нашата цел е да запазим всички училища и всички детски гради. Ако можем да открием нови колкото. Благодаря, колеги, други изказвания. Първото е видно, че всички дадем сума за земеделие, първото се може. Колеги, други изказвания има ли? Да дадем думата на директора. Съм директор на Националната гимназия Степан Каража. Ами, те дълги години толкова се съществува в тази община и Светът Министерството на земеделието и храните взел той някакво решение на Министерството и са предватели документа, но това не е към всички училища, които са към Министерството на земеделието. Когато са реши изцяло всички училища, които са към Министерството на земеделието и храните, за преминават към общините, тогава вече ни искаме и не искаме, ще преминем към общините. Но понеже в момента все още аз вере моето предложение на колектива беше, че да сме по-добре в държавата училище на Министерството на земеделието. А що се отнася там за данъци и такси на училището, вината ми е моя, тя дълги години е плачена, има напредък, действа се там по въпроса, тъй че ще има резултат, ще се попълни декларацията, вече има и там допълнителни моменти. Това са становищата на комисията на Академическия съвет на училището и е предложено на кмета на Вълчина. Тя също доверие на съвместното в училище. Хубаво е за напред от там, защото няма в района, даже в няколко области, няма такива училища, с такива професии. Хората няма да трябва да кажа това,
не се говори за закриване, едно училище закрива, това няма ученици. Но когато има ученици, ще ни говори за закриване. Това е моето мнение. Благодаря ви. Преди и аз искам да кажа няколко думи, защото в този мандат съм съветник и в по-предния мандат взимахме решение от училищни училища. Мога да кажа, че с болка е, защото знаете, много училище имаме служителство на държавата автобус. Тогава, може би, под въздействието пак на някаква индика, взимахме решение за закритие на три училища, но вероятно тогава община Суворово запази много училище, което е с 14 деца, го направиха защитено училище. И там нещата са включиха, даже в момента има към той няколко деца. Това е живот за самото село, за самия район, за самата община. Затова аз приветствам, съм готов да подкрепя искането на директора на училището, на Стефан Караджа. Господин Костов, предлагам да дадете проект за решение с вашата комисия за решението на общинството. Предлагам да се приеме следния проект, аз ще бъде проект за решение, че Общинският съвет на община Вълчедол реши за професионалната гимназия Сенделия Господ Хванцов село Стефан Караджа да остане на подчинение на Министерството на земеделието и храните. Това да бъде решението. И не даваме съгласие да бъде променен статута на земеделското гимназия, професионална гимназия Стефан Караджа. Това е премагата на премагата. Така, благодаря ви. Колеги, преминаваме към гласуване. Предполагам, че няма да бъде или как да го направим. Господина. Нет, не. Който е съгласен с проекта за решение за земеделско училище, може да против. Да продължим по дневния ред, исках и нещо да кажете на общинския съвет, да не го задържим. Ами, добър ден. Има внесено писмо. Става въпрос за това решение, което взима правителството и даде право на общините, да може да ползват вече общинските пътища. Това, което се явява като проблем в всички общини, не само в нашата община, е, че самите пътища не са на местото, където трябва да бъдат. Така или иначе, земеделските ползватели, които искат, които не искат, платиха и взимаха правно основание. Въпросът, какъвто е в собствения си вид, се явява град Вълчедол така. Градското сметище е над половината и по-голямата си част в земеделска земя, която е част на собственост. Като цяло, разбрах в предварителен разговор, че се закупи програма, която всеки един парцел излиза в реално време и където повече няма как по някакъв начин да се скриват някакви земи. Въпросът е такъв. Във Вълчедол и в селата трябва да се плати определено количество общински пътища. Така или иначе, земята сега в момента не излиза като цяло. Говоря направо и конкретно. Около 37 декара по-точно е общинското сметище в земеделски земи, около 8 декара и половина са купичките в земеделски земи, прекарването на газопровода, който е от газ станцията до Вълчедол също е така.
И моето предложение в писмото ми към Общинския съвет е тези количества земя да се приспаднат от общинските пътища, които трябва да бъдат платени. Вариантите са някои. Единият вариант е този, който е приспаден. Другия вариант е, като се вземе програмата, разчертават се там, където трябва да бъдат, тогава се вижда. Той в момента всеки уважаващ себе си земеделец да има тези програми, вижда се в момента и се казва колко от самия път е взел от земеделската земя или е навлязла гора вътре или всякакви други такива неща. Няма как да излезе като цяло земеделската земя с общинските пътища. Примерно казвам за Вълчето, са някъде около 70 и няколко декара общински пътища, от които пък земеделска земя е взимата около повече. И няма как двете неща, хем да се платят общински пътища, хем земеделската земя да се ползва от общината. Това ми е предложението. Едното предложение да се приспаднат тези неща, като декари, което ще бъде като най-рационално, докато започне да се навежда програма. Това е за момента във Вълчедол, във всяко едно населено място. Значи колегите си коментираме много, когато е правен КМС-а, там са вкарани много и необработваеми земи. Има и съвсем други горски масиви, които навлизат, собственост на горски стопанства, с тях сме разговаряли по същия начин. Това е моето предложение. Решението е изцяло ваше. Конкретно за този казус, за момента, за тази година, да се направи това приспадане. Защото до края на юни месец всички ние трябва да си представим правното основание в поземлените комисии за ползване на земеделските земи. С тези хора, които има там и са собственици на парцелите, има сключени договори, ние не можем да ги ощетяваме по начин. Вижда се самия масив и колко е взет от този масив по някаква причина. Не може собственика да го ощетяваме, да му кажем една втора, една трета. Значи имам парцели, които са на 100% взети по този начин. Собственика по никакъв начин не е виновен за това, че се ползва от някой друг тази земеделска земя. А да не говорим сега в момента, че стремежа за взимане на пари от всякъде, да се пущат ини жалби, да почнат да тръгнат ини неща тук, нали, за що моята земя е такава, що не е такава, и ни ниско, и чуси. Това ми е предложението, пак казвам, решението е цяло ваше, говорим за тази година, да се направи, ако вземе общинска съвет, разбира се какво решение, един договор, с който се описват тези масиви, виждат се на програмата и са прави приспадане от общите. Като пак казвам това, което засяга, нали, земеделските производители, за момента по-голямата част е платя. Има хора, които не искат да плащат, няма как всички да сме. Те казват, няма да платят, по-добре. Тяхно да се повиши. Така, благодаря. Това е, което искам да кажа. Да, думата на кмета на общината. Съжаление, това писмо и това предложение не е било проблем. Аз не съм готова така напълно, но на първо четене това, което мога да кажа, е, че договорите, които подписваме ние за полските пътища, няма как да ни бъдат обезпечени финансово. Ако ви искате договор за съответния път, то значи, че трябва да се платите за него. Законът позволява тази година специално, не задължава всички да сключат договори и да ги очертаят пътищата. То е доброволно за тази година. Може би за следващата вечер ще бъде за всички. По отношение на това, че част от земеделска земя, сметището е навлязло и обратно, не знам във времето как се е случило, мисля, че там трябва да имаме някакъв договор със собственика, общината, и да се уреди по този начин ние да се плащаме като обезщетение. Не мисля, че е вариант ние да приспадаме. Защото ако ти сключиш договор с нас за полски път или поезда или за този терен, на базата на договора и решението на общинския съвет трябва да се платиш. Няма как да се освободим от това.
Но ако ние имаме някакъв договор между тебе или собственика на този имот и общината, за това, че сметището е навлязло и ползва техния имот, трябва ние да си платим съответно. Обезщетение на собственика. Моля? Обезщетение на собственика за това, че общината е навлязла. Или трябва да изрежем купичките и да им предоставим там протокол за земята. Заведение да се направи констативен протокол, че там наистина сме навлезли на тези бизнеси, да направим протокол, и тогава ние вече на бата. И това е тогава заседанието около 20 декара, но не твърдя, че е точно. Трябва точно да се предмете, да се види. Основната програма ще се извърши. Така ми стоя, просто го коментираме. Наистина много са видялки производители. Пак казвам, че ни бяха длъжни тази година да плащат и да сключват договори. Пожелание беше пожелателно, който иска, можеше да го направи. Той проблема се трупа, извинявам се, че да, трупа се, трябва да се реши, трябва да се едно, трябва да направим нова карта. Не е въпросът тази година да го скрим. Трябва да се актуализира, да се заснемат пътищата, да се видят къде са пътищата реално, какви са масивите и вече на базата на тази карта и ви да се очертават. Не знам как ще стане. Ти го има, той програмата има. Има програмата на всеки един мога да я покажа, да заповяда в реално време парцела, се вижда къде, какво и какво се прави на него. Няма как да го скрием от тук нататък. Това казва всеки един уважаващ тези си земеделия. Ако ви имате договор, както ми се целият масив, който част, с който да, влиза в сметището. Очертавате ли го така, както ви е по договор, или само тази част, която е на сметището? Очертаваме обработваемата част, която е, която се обработва. Излиза частта, докъде се обработва, излиза и сметището. Договора го сключваме, защото човека дава 5 декара, от тези 5 декара 3 примерно се обработва, това се смече. Но ние тия 5 декара трябва някъде другаде да ги вземат, защото съм сключил договор. И тази земя ние принасяме в друг масив, ние гледаме по масива всичко и я наслагваме. Разбирате ли? Това е нещо, което по някакъв начин е взето там от сметището, ние трябва да го сложим някъде, респективно аз или който да е друг колега. И в другия масив ние взимаме тия 37 декара, другия взима в другия и накрая излиза, че една част от земята я няма. То не е ластик, не може да го разбере. И като почнем да ги търсим тези липси, излиза една липса, примерно 70 декара и почват да издиват. Те светват в червено на програмата това, което не обработваме. Няма въпроса, че двойно да се спадам според мен, я така смисля. Значи, по-добре да си платиш пътния, който ще те ползваш, а от друга страна да се заявиш искам общината да ти заплати земите, които общината е взела и правомерно. Абсолютно съм съгласен. Трябва да има нормативна уредба, какво ще се плати. Дали, защото сега казваме, разходите на един декар са такива, рентата тази година и така, така. Да. Нищо против няма. Въпросът е да се намери начинът, по който да се уреди това. Аз се мисля, че трябва въпроса да се подкрепи и само да се скажа на съвета, не само при което вкарване съвсем прав. Защото само как се сели на пичките и сметището и трябва да бъде. Част от гробища също в ни, алията за гробища също ни, част от кафето също е отговорено на земя, част от кариерата за дина също е отговорено. Всичката са това и него въпрос, но се реши това да се реши. На времето лесно са дават, аз знам, и аз съм присъдил. Никой ли се питали, че са трябва да питали? Да, на времето лесно са дават. Така, в следващата сесия трябва да бъдем подготвени с нормативната уредба. Около 40-та сесия ще бъдем подготвени господин Петров. И мисля, че от нас е ние ще вземат правилно решение. Удовлетворят всички. Искам просто да има едно разбирателство, да и да седне по някаква нормативна уредба да се каже колко, къде, как, защо във всяко едно населено място. Те проблемите те първо ще тръгнат. Те първо ще тръгнат. Сега села така не е. Там няма представа на редактор, за тук говорим. Има сериозна конфликт между горите и да. И там също има много Така, колеги, благодаря. И ще справя.
така и да сте доволни, чуваки ли, нали, граждани? Благодаря. Всичко добро и желание. Благодаря. Да ги продължаваме. Първата докладна е отчет за дейността на обществен съвет за социално подпомагане. Моля ли са по 5 лева за европейската класа? Град Болчо за 2014-та. Председател Владов. Уважаеми колеги, комисията разгледа отчета за дейността на обществения съвет. Отчета е написано следното. Целта на обществения съвет е да упражнява обществен контрол и да се действа при осъществяване на дейности на социалното подпомагане на общинска администрация. Той се състои от 11 члена. От отчета разбрах, че те винаги се присъстват, когато бъдат поканени за такъв съветник за действие. Така че комисията предлага отчета за дейността на Обществения съвет за социално подпомагане за 2014 година да бъде приет. Благодаря ви. Вие и други стана. Това е едно изречение. Отчетата е по-много добре знае за кой е структурата и за кой са задълженията на този съвет. Предлагам в най-скоро време от първото съзнание да ги запознаят точно какво трябва да правите в голяма помощ може да бъде на общинската администрация, която се защитава по да, има на този отчетен съвет за социално подпомагане има изключително голямо значение за нас, защото вижте колко на много и тежки социалните проблеми в страната. За настоящата година там трябва да се направи промяна в състава на обществения съвет, защото има хора, които са работили миналата година, към момента вече не работят. И аз искам така да препоръчам по-активна работа. До момента аз лично като сметна съм удовлетворена от работата на обществения съвет. Много повече помощ можем да получаваме и за програмите за заетост, и за насочване, както виждате сега, тази програма, която е за личните асистенти. Получаваме заявления, но Обществения съвет е хубаво да се каже съобщение, защото това включва представители от Европа, от Дирекция за социално подпомагане, от обществените организации, пенсионерските клубове, хората, които са там на място и имат по-точна информация за нуждите. При раздаването и информиране на населението за дърва, за огрев, предоставяне за населението, на държавното бюджетство и много други такива въпроси. Следвам ли, нужна е актуализация на състава и по-силна работа на общините. Благодаря. Други изказвания има? Две изречения там. Ясно е какво трябва да се занимава този обществен съвет. Мисля, че няма нужда да пишем приоритет, какъв е приоритет на дейността на този обществен съвет. Трябваше ясно, точно, категорично да се напише какво се прави. Значи това не е само тревата за обект, които не се съдели, че случва администрация. Това, че това ми е пожелание да има конкреция и там е още раз. Аз очаквам. Така, благодаря. Други изказвам момент. Но, който е съгласен с проекта за решение за дейността на обществения съвет и с проекта и моя работа. Против, въздържали се няма. Така, следващата доклада. Информация за дейността на сдружение на инвалидите и дружество на пенсионерите през 2014 година. Къде е председател на пенсионерите? Няма да се. Уважаеми колеги, комисията разгледа информацията за дейността на сдружението на инвалидите и дружеството на пенсионерите. Значи, нашето
община имаме едно отношение на инвалидите и 19 клубове на пенсионерите. Очаквахме да го разгледаме, вие сте ги прочели. Това, на което аз искам да обърна внимание, за разходите по поддръжка на дружеството на пенсионерите и сдружението на инвалидите са по сметка на общия бюджет или отгарения, основно на общинския бюджет, и отчета за 2014 година е 9542 лева, които включват съответните разходи. Комисията приема информацията, предлага на анкетата да приема информацията за един сума отражение на инвалидите и възрастта за пенсионерите 2014 година. Това ли е въпрос? Смисъл, за кое е това въпрос? Всичко, знаете, че всичко се грижи за трудната база, за цялата ни живота на този клуб, но, за съжаление, в момента не се казава нищо. Тя беше по основната програма, няма щатската. Преди беше назначена по програма за хора с увреждания. Хора с увреждания за 2 години, после удължихме още. Но в момента няма такава програма и не може да се възможност. И няма възможност за момента. Това е голяма въпрос. Жарива ми говорили и тя следи, и аз следя. Всяка възможност да възникне и да можем да се възможност. А именно искам да добавим. Това е естествена работа да възмет. Защото е млад човек и тя най-вече ти е към говорите. Какво пита? Да. Така се разказва. Така, благодаря. Други изказвания имаме. Някакъв начин да насърчим, че там трябва обучение да личи на успеха. Това е прекратяваме дебатите, които ни съгласен с проекта за решение, моля да бъдам. Против, възможност се няма. Следващото предложение е спазване на изискванията на наредба 1 за обществения ред на територията на община Болкова. Уважаеми господин Смит, уважаеми господин Шептен, уважаеми колеги и гости, тази комисия разгледа на свои заседания информацията относно наредба номер 1. Ние виждаме, че тези наказателни постановления за нарушения са създадени единствено от служителите на участък в МВР. От кметове и кметски наместници на населените места в общината не са констатирани нарушенията на наредбата. Предполагам, че 37 броя са посочени, 38 в следващата страна, че са 37 броя наказателни постановления за нарушения на обществения ред, за непостойно поведение на гражданите, създадени от служителите на участъка. От нарушителите ми прави впечатление, че не само от нашата община, има и от други общини, с една препоръка за бъдещи кметки и кметски наместници, там където констатират нарушения. Едите също да има наложени законодателни нарушения. Проект решението да приема към комисията относно спазване с изпълнението на наредба номер 1 в обществения ред на територията на община Болкова. Благодаря. Така, преди други изказвания имаме по наредбата. Чувствам, че имате желание да се изкажете. Не, само това, че
че има... Се чуя с кода каша. И възбили дам много за... Знам, госпожа Петкова, повече си учи, си спрезива. Дали повече се измъчила, като писала тази информация, колкото да вземе ако чудо. Изпукана от пръстите. Аз трябва да кажа, че това е една криво разбрана демокрация от страна на общинската администрация и на кметовите кметки на местността. Ако правим актери и това няма да се от нас. Аз мисля, че точно брат от три винаги съм го казал това, няма какво да се страхувате. Вижте от докторите 10-15 човека, когато направите актери. Значи, тръгваш в нашата община и ако някой е прощият тази фаза, трябва да кажа, че да се бъде в общинската администрация. Значи, направо, ще кажа, че някакъв бърскова на община е, трябва да се борим. Едно време имаше такъв приз за най-бърскова село, хигиенизирано и т.н. Значи, тази стат помня, при реплокатките се запазираш на това място, но ни, при нас не е така. Молчи долу не е така, така е един епитал в салата, това е мишко мое мнение и мнението, което поне гражданите така споделят с мен. Не знам мои лице какво виждат, но рефлектирам на всички въпроси, които на Молчи долу. Аз всеки се знае какво е състоянието от смета и седнато място. Госпожа Ердова знае какво е Молчи долу. Сринки е тук към наредба едно, доколко си спомням, влиза и благословянето и хигиенизирането. Там поне малко-малко си по-добре, нали като изключим нарушенията, които стават. Смети ще има почти на всякъде незаконни. И като казвам сметища, госпожа Родова, трябва да се взема мерки най-после за сметища ми включат. Сещам се. Не може през селото, през пътя, главен път, да минава хората да се свърят до пътя от разделище. Това е незаконно критичко назад. Трябва да вземе мерки с местенето, с обезопасяването и т.н. Аз не искам повече да говоря, но самата информация ние ще гласуваме, ще я приемем по най-местната работа. Но поне аз, като жителната община, не съм удовлетворен, защото спазвам по наредбата. Ако дойдете в моя апартамент, ще видите за какво ви говоря с шумовите. Тя ги чува с това аспекта, че в съседния ход. С шумовите са 10, от 2 до 4 тигър в шум. Силната музика, която носи от плахвата, редовно всеки ден. Има много неща, по които трябва да се замисли и да работи. И като знам задължение за писана служителите в Чесилото, просто очудвам, как за цяла година няма никакви нарушения в ЗУТа, в другите наредби и закони, просто не мога. Благодаря. Заповядайте, господин. Господин Василев, една година работиха екологията програма, така да бъде. Отслужена работа. Те достатъчно време имаха тях, че ще направят много конструктивни протоколи на базата, на които да поставим актове. За съжаление, как да кажа, те критикуват хората, но няма гражданската позиция да поема отговорност и да кажеш, ето, този се изнася по глупо, защото не можем само да поставим задача, че няма такъв толкова щат, за да разпределим хора. В момента виждате, че има един господин, който това му е задачата и много се надявам в резултат на работата на този човек да има, да има или констативни дружбите, кои и актове, или поне нещо на хората да разберат и да се случат. По отношение на Медличина, там проведохме тято от кметския наместник, проведохме събрание на кметчето, има становище къде да е кметчето. Аз така оставам с убеждението, че хората възприемат това място и ще бъде решен. На мен също никакво не харесва, като се минава по този път, да се виждат разделяния в пути, но по-важното е
хората да осъзнаят, че такива глупости, такива битови отпадъци не бива да се хвърлят, да се изнасят където и да е било на територията на общината, освен в контейнерите. На тези места, които отреждаме по селата, трябва да бъдат торища и там само животински отпадъци и отпадъци от растителни, от градината и хранителни от кухнята. Всички останали трябва да влизат в контейнера. И обратно, съответно, в контейнера не трябва да има животински и растителни отпадъци, защото те пък увеличават нашите задължения и да, и плащаме много повече отчисления към Рио-Земен. Днеска с кметовите го говорихме това, надявам се те също да го предават на своите заселени, да обясняват на хората, че всъщност ние по този начин, не спазвайки правилата, работим срещу всички нас. Надявам се въпросът с навлечено да се приключи, да се стане открито изчистването, премахването на това сметище, което е образувано от другата страна на пътя. И това ще струва пари. Да. Както и останали. Мога тук само да вмъкна, да познам колегите. Имаме писмо от РИОСВ, че трябва да закриваме и нашето сметище. Което е... Утре имаме среща с господин Никол. И надявам се нещо повече, но макар че работим, върви процедурата по изграждане на регионално депо, междувременно те искат да се ориентираме Ветрено, Суворово, Вълчедол, да се ориентираме към някои от вече изградените сметища. Там трябва да се преработва, да се анализира, да се огледа какъв е договорът с Технопарк. Аз, доколкото съм учила, няма такава клауза за транспортната услуга и той ще бъде предпоставка да се прекрати договора преждевременно, ако се тръгне, но това без ваше решение няма да стане. Когато съм готова да донеса, като изяснен този въпрос, тогава ще ви запозная и ще ви предложа решение. Навярно, другия монтаж. Информацията, която е дадена от участъка на полицията в Бълчедол, пише: системно полицейските служители осъществяват наказателната дейност и предоставили съответно толкова актове. Другата информация пише, че са констатирани нарушения на наредбата, за които са съставени наказателни постановления от служителите на общинска администрация. Кое е вярно? А общинска администрация или издава постановленията или полицията? Значи полицията не изпраща констативните протоколи, а тук се създават издаваме актове. Ние се издава наказателни постановления. По наредба на данни. И понеже основно те са създали причини, но са традиционни. И те са основно за непристойно поведение, за нарушение на обществения ред, за шуми. Налага се да с директорите на училищата да проведат един час на класния за спазване на хигиена. Днес като наблюдавам, минаха вашите хора, само след половин час, улица беше по-зле от предния път. Час на класния, нека за проведат. Аз съм го препоръчвал. Вие така ми ставя, че викам бъдеща, да вземеш критика. Така, благодаря ви, колеги. Аз викам да дадем думата на кметовите по наредба. Едно нещо, някакво нещо да кажа, да кажете. Кмета на Михалич, господин кмете, при вас как са там нещата? По наредба едно, нямате глоби, нямате нищо. Всичко я бе, бе. Благодаря, то сте най-големи кмет, който с най-много население. Така, благодаря ви, колеги, които са дадоха проекта за решение по наредба едно, моля да го запишете.
Против? Въздържали се няма. Така, следващата новина е относно постъпила информация за дейността на служителите от участък на МВР Вълчо. Примерно дневния опазването на обществения ред и контрол по наредба 1. Метки на месеци на всяка един много материал, че е няма. Ами, предаваме да приемем информацията, накрая това много добре ми харесва, че патрулиращи полицаи, полицейски младши, полицейски инспектори, кметки, кметски наместници, нали, съгласно полицейските служители, всички трябва да работят за спокоен живот на населението, опазване на околната среда и публичната собственост. Много добре, но също така и патрулиращи полицаи не са повече може да трябва да патрулират. А началника на полицията няма ли? Имам едно предложение към Комитета на общината от връзка с тази точка. Сякаш да ви затрува безсумица на нашия политически участък. Искайте да сте от Девня или от Варна и етапно, седмица поне един път, да се прави контрол на нашия. Ще има резултат. Ще имаш и от Девня на това. Ще има резултат. Само Вълчево. Цялата община, но Вълчево е най-фактиращо. Да, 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 не може да е по-на такова. Така. Благодаря, други предложения има ли нещо по наредбата? Няма. Колеги, който е съгласен с проекта за решение за приемане на информацията, може да се спрашва. Против, въздържали се няма. Така, следващата докладна е постъпила информация за състоянието и анализ на безработица в община Вълчо към 31.03.2013 и обхват и насочено на програмите за време на продължение. И преди да дам думата на госпожа Радева, тя най-вероятно за това е тук. Да ви кажа, че безработицата може би е много голяма в общината и то останаха граждани тук, които просто са в безизходица най-вероятно. Моето мнение е към госпожа Радева, съм и на други форуми съм депутирал и съм казал, че общини като нашата, която безработицата е много голяма, трябва да се насочат пак тия програми, които бяха, макар че бизнесът е на друго мнение, но аз на един бизнесмен му казах лага към при мене. Един ден и да видим, какво ще му отговориш? Той не може да чете човеки, не може да пише. Даже викам, много неща има, които няма как да се справи с тях. Обяснете, какво ще ги правим тези хора. Затова моето предложение към бюрото по труда. Искам да се прави до министерството, не знам вече и кмета сигурно много усилия е положил към тази тема. Защото съм споделял с други общини вчера в община, както разговарях, ни казват, че тези проблеми няма. Извинявайте, но при нас викаме прегре. И идва един лош момент, когато на глад не се издържа. Така че моето
предложение към Бюрото по труда да се нададе воя, защото такива общини като нашата наистина трагедията е голяма. Да. Аз така като съм от другата страна. Не мога да разбера. Първо не знам на Бюрото по труда тези пари, които се дават на безработните, дали общината ги плаща. Ако общината ги плаща, ако идват от държавния бюджет, е да си ги плаща колкото може повече безработни, ще ги дава. Вторият въпрос е, каква голяма безработица има, като за мен в момента ми трябва 30 човека работници, аз не мога да намеря от всякакви специалности. Третото нещо, което имате. Бюрото по труда, аз работя много добре с тях, значи за предната година съм един по две програми, по едната 15 човека, не съм уволнал нито един от тези, които по програмата са свършили програмата. Преди това бяха 20 и няколко, не мога да продължа, защото не знаят, че са пленени на значение, изключение на един двама, които ни държаха. Бюрото по труда, дайте Бюрото по труда да го съберем с, социалната служба. Ние какво правим? Значи тези, които са в Бюрото по труда, трябва да има някакви регламенти. Знам, че ще кажете, че то не зависи от нас, тук, като там е. Ама ако не започне път от някъде, няма да се оправи. И ще кажа защо. Казвал съм на всички безработни да дойдат при мен, аз ще ги взема. Дойдат само един. Един, който каза, господин Димитров, аз съм болен и съм с там увреждане колко процента и тази работа, която е при вас, не мога да работя. В момента ето бюрото е тук, казваме, така е, защо им даваме някакви добавки, след като те не са, значи те, нека да направим така, да дадем ние някакво решение, или да предложим там, горе в София, не, след като му предложиш работа и той не е приеми да не е в бюрото по труда, като безработен. Защо той се бори в бюрото по труда, след като има такива вакантни длъжности и той не иска да отиде. Значи той е общ работник, неговата минимална заплата, например, е там по неговия статут е 350 лева. Той идва и казва, тази работа за общ работник за мен не, аз искам 500 лева. И продължава да се получава без да прави нищо от бюрото по труда, да се взема социалните чудеса, какви бяха там. И все те имаме други моменти. Значи много пъти идват при мен и казват, аз искам да работя, обаче не искам да бъда назначен. Обратната страна на въпрос. Защото ако ме назначиш, знам, няма да има помощ. Нали? И тези неща трябва да ги избистрим по някакъв начин да ги уточним, но за безработицата ви гарантирам, че тази безработица в града не е реална. Казвам, ето, нека утре да ми дадат дали, аз да ми дадат всеки на списък, аз ще им казвам кои са. Но след като им предложиш работа, заплатена по техния цент, ако я откажат, те да не получават такива добавки от бюрото по труда. Те си ги получават и не искат да работят. За тях е достатъчно, даже не ги знам, 100 лева или 200 или колко получават там, но те си ги получават. След като... Дори да ги получават. Защо ми дойдат за работа? Значи дори и тях не заслужават да получават. Той предпочита да взима там 50 лева някакви добавки и пък да ни дойдат на работа. Ако това е решението на въпроса да не ги отдава, да не ги оставим и главно, значи и не му се работи да не го такъв случай. Ето имали сме случаи там за себе, къде бяхме в Михалич, един лева, нямам работа, така да го дам, но другия не е изведа така да заплата работа, той не дойде. И не само един, и други имам много. Така че аз не знам как безработицата ни, ако ние тук говорим за безработицата, само за да взимаме някакви пари от бюджета и да ги даваме на някакви там хора, които искат работа. Е, ние трябва да решим, те са хора, които искат да работят или те са хора безработни, които не искат да работят, а се пишат като безработни, за да получават всеки средства. Или да излиза някакъв бюджет, аз не знам, бюрото по труда има ли там нещо, има ли където излизат тези безработни, или да имаме ние, поне тези хора, които търсят, те сега започва кампанията за жътва и така нататък. Значи, нека да има някакъв сайт, къде да са публикувани и всеки един от тези, които търсят работници, да може от бюрото по труда да дойде и да каже, аз искам този работник. И този работник, ако не отиде да работи, значи той не трябва да ме бъде. Това е моето предложение и ако не съм бил прав, не искам никой да убия, но така трябва да проседираме, за да може да има. Аз си казах, в момента търся работници, инженер търся, строителни техници търся и така нататък, към обекти, където не могат да ги задоволят работници. В общината няма работници, които се задоволяват нуждите пак нашите. Може да бъдете сигурни. Въпреки че прочетах, че имаме 2000 и колко безработни. Направо се бях шокиран, като видях, че имаме 2000 и колко безработни. Ако те са безработни, възрастни, инвалиди и така нататък, са писани като безработни, които не могат да работят, значи да не ги даваме като безработни, а да ги дадем като социално подпомагане.
Оттам да се получават тези 46 лева за работа. Оттам да се получават. Ти говорите без право на работа и няма там. А с право на работа пък не иска да работи. Ето по програмата само... По програмата, ето тук има представител. Значи по програмата, когато двама трима получават се, въпреки че трябва да получават по колко лева вече, там аз им дам двойно повече да плащат, назначих на двойно повече, те не са на работа. Ми казват, че има там един друг, един не знам кой там двама трима. Ето кмета не също ще удостовери, че той ми е плащал работници. Аз ги назначавам на работа, безработни. Взими ги, молим, и трябва да кажеш, че той идва един ден, и три дни му няма, се край. Така, колко съм ти пращал и ти напускал. Да, и напускал. Просто те не им се работи, сетя ги вижда пак в бюрото, просто пак записани, пак получават някакви средства там. Може ли и аз да бъдам? Значи, питат на това, което говорим, е предимно по учебниците, какво се пише. Всеки преценява колко му струва труда. И за безработицата аз вярвам, че е толкова и е реална, защото има много хора, които не са регистрирани. Те са безработни, но не са регистрирани. Те вече са толкова отчаяни, че не се регистрират, защото не ги вземат никъде. Не е вярно, че се търсят толкова много хора. Просто ходим по селата, обикаляме, няма работа. Аз казвам, че 30 човека вече ще назначат на работа веднага, каквато работа иска. Значи, нека 30 човека са пред мен. Ама той си определя и цената на труда. Да. Така е. Идва и казва, аз искам 6 сутрин на работа. Ама сега това като определя да няма бюрото по труда. Това бюрото по труда иска работа за минималния клиент, който има. Да, един инженер се определя, 800 лева му е заплата. Бите, не трябва да говори. Такъв ще е начин на живота. Къде търсят инженери? Аз имам вкъщи, който има. Къде търсят инженери във Лъжна? Аз, например, търсят строители, инженер веднага. Значи, и хидро инженер, строители инженер, двама ти не мисля, че така да трябва да говорим за безработници. Дай Боже, никой да не изпада в тази ситуация. Има такива, които не им са работи, но не можем да кажем, че на всички безработни не им са работи. Ситуацията е такава, общината, за съжаление, е бедна и няма толкова работни места. Ако Варна беше близо, интересно е. Хората пътуват удобно име. А и там получава колкото си плати квартирата. Какво да правим? Как да живеем? Тук е хич. Тук е хич, ама ако отиде работи, поне извърша семейството и плаща сметките. Така е, за... Много е лошо положение. Общината е страшно. Така е. Съжаление. Аз също искам да кажа, че програмите бяха малко бързо да се дадат на общините, като знаят, че трагедията е голяма. Вече беше наистина по-спокойно. Така че път не е ти бяха до нас, да ги накарат да работят. Ако така, че е така, да се предаде, че може да бъде вече. Така е. Уважаеми колеги, проблема е с много сериозно. Проблема с безработицата е много сериозно и голяма част от нас е претенция от това. Знаем, че причина за това е ниското образование, липсата на трудови навици, длъжник в това отношение и училището, колкото, но не преподавателите, не хората от бюрото по труда, системата в нашата държава не има нужда от ремонт. Наистина безработицата е 38,5%. Към 31 март, но няма как хора, които нямат трудови навици, каквато работа да им предоставят, ще им не искат да се трудят. Ние също имаме проблем с намирането на специалисти и на квалифицирани работници. Колкото бюрото по труда, аз имам лични наблюдения, работят момичетата и то много добре работят. И им пожелавам и за напред така да имат търпение, да правят всичко каквото могат, за да подпомагат намаляването на безработицата, работят по програми, имат субсидирана заетост, няма да ви изчитам
проблемите. Надявам се, че който го интересува е прочел цялото. Докладната тя е много обстойна, подробно, с цифри, с данни. И комисията е на мнение да приемем постъпилата информация. А всичко останало, за съжаление, не от нашата компетенция да го решим. Каквото и ние да решим, нещата са на национално ниво. Може да искаме много, но ако няма европейски програми, ако няма финансиране и най-вече ако няма хора готови да работят, няма да се получат неща. И сега е тук, че може да се случва, че ние можем да я промените. Не можем да я промените, това е. Но наистина проблема е много сериозен. Наистина може, ако човек няма да се навича да го накарам да работи, ако пък има специалиста и може да се намери работно място, но най-големият проблем е, че няма преценарични и няма квалификация. И основно, ако така сте обърнали внимание, в тая категория хора са най-голям процент. Неграмотни, и хора, които нямат. Благодаря ви. Други изказвания има ли? Няколко думи, уважаеми колеги. Тъй като запознах с информацията, аз го знам, че в Бюрото по труда изплащат 4 лица. Да. Нашата община има най-висока компетенция. А бяха години, когато освен Дервен, бяха с ниска компетенция. Аз ти, което лично каза за нарича на нарича, спомням си, че голяма критика имаше, че община Вълчи Дол дава с помощи на безработните и т.н. Но такъв е начин на живот. Не трябва изобщо да се съмняваме и всеки, не само никой речи. Тук е всеки от нас, който е искал някои хора да наеме време за нещо, вижда за какво става въпрос. Мен ми се струва и ми се искаше към тази информация, която работи по труда, има един анализ от Общинския съвет, от Общинската администрация, какво трябва да се направи, да не се криви под това, че вярно, лошо в лагере, на всякъде, това е също. Но какво трябва да направи Общинската администрация и ние като Общински съвет, останали съвсем малко до края на мандата, какво трябва да направим за привличане на чужди инвестиции? Аз не веднъж съм казал, тук трябва някакви благоприятни средства, среда да се създадем, за да идват да привлечем чужди инвестиции, самите ние да си помогнем. Можем, говорил съм, да не се повтарям, и микро, малки микроекономически зони, и други, да ги създадем. Верно, трябва средства, но по-важно е да създадем работа на хората, колкото някъде доверят да ходим средства. Не е късно, не е късно обществото да администрация да направи един такъв анализ и все пак ние тук сме 17 съветника да знаем, че с интерпренеси сме открили две работни места. Пример. И да излезем от удовлетворение от този общински съвет. Благодаря. Извинявайте, ако се окаже, че съм ги открили, а не може да намерим специалист за тия две работни места. Това е сериозно. Това е сериозно. Вие ще промените ставката на труда на този специалист, който търси. Естествено. Разбира се. Кой не иска? Кой не иска? И аз си. Обаче, че нас промени ставката. Да ти предлагали да се срещнат 2-3 лина. Да се ги предлагали. Трябва търсенето на предложението съответства и на предлагането. За това трябва съответния труд. Може да се отрути като. Колеги, предлагам този дебат. Само нещо да кажа. Стражински, ето и във Вейдево долу, ми постави въпрос за 5 човека. За 1 човек. 5 човека закара вече и един само хареса. Да, но 5 човека за 1 месец мина към през мен. Аз затворя бач, защото не мога кой да работи. Съответно, но заплата, която получавате 450 лева с 8 часа осигуровка. И можах да намеря 2 години кой да работи.
пази го, аз колко да е заплата. Ами ето, ако се обикеля пазара на това, сте 900 метра, не да не ги е слушайте за това. Ако е по-знаето, не е. Има голямо слушане, малко предлагане и цената скача. Предлагам да прекратим. Добре, имате. Това е ежедневие, това е един основен дял от това работа на общинска администрация на общината, които ви знаете, че за ваше решение ние имаме изграден екип, който да управлява проекти за заедност. Отделно и от администрацията, дирекцията и какво се занимава с създаване и разработване на такива проекти. В момента работя с проекта на общината по 2016 година нова грижа. Работят, но и там имаме някакви ограничения финансови, трябва да проверим от тях, но все пак е нещо. Аз следвам това, което казаха като работодатели общинските съветници, защото много, много, много трябва да кажа, аз съставките не съм бивала принуждавана, завикам така, както съм обещала на тези хора. Наемаш ги 20 човека, разпределяш ги и те всеки момент, в който отидеш да погледнеш какво правят тези съветни изпочиват. 8-15, докато закусат, станало 9. Тръгват на обекта, станало 10 без нещо, 10 часа вече са почивка. 10:30 почивка, обаче то минало за приказване, станало 11 без нещо, 11:30 са готови. И те програмите бяха на 4 часа, на 6 часа. Разпоказано кой кога се отива, кой кога идва, а работата ти определяш един обем от работа, който трябва да се свърши. И не става и това е късанието. Същото време документация, логото се сменило, а и заради логото даваме всичко на ново. Аз искам да изразя действително, както и Пенка каза, за момичетата, които работят в бюрото по труда и желязко също. Винаги са проявявали разбиране към нас, търпимост са проявявали. Аз мисля, че много добре работят с дирекция бюро по труда. И съм благодарна за това. Към момента има една нова възможност. Получих информация, за която съм много благодарна от Варна, че нова програма по подкрепа за заедност има. Нова схема. Нова схема. Това е схема по той. Но сме изпратили вчера по една до областния управител. След като разбрах, че тя ще се реализира, като ги назначава пак с областна управа и първи ще минават през тях, но ние ще се определяме обектите и хората. Сега борбата е между общините, къде колко да се дадат. Ние сме се мотивирали, че най-висок процент е при нас. Тя е свързана с превентивна работа в обектите аварии. Ние имаме вече такива бедствени ситуации, по които нищо към момента не е направено, не сме получили за много от тях финансиране. Пак областни ли ще имате? Областни съвет по заедност. Ами да дойде какъв общината? И очаквам, ние се говорих с областния управител, каза, че е получил информиране с него за тази попърна. Видим какво решение ще вземе областния съвет. Имаме, мога да кажа, голяма подкрепа от сериозни хора, които ще имат в областния съвет. Не мога да се случи. Но 24 човека, представете, че тези кметовете ми казаха в колко села, 2, 4, 6, 7, 8 села няма нито един човек назначен на момента. Това означава, че там поне по един човек трябва да има. И по-големи това е във Лудото. И то в едно село, където има, да речем, 50 безработници, като назначиш един, представете си какъв. Както беше, дали че тя се деми. Ами всичките за нас 100 човека отговарят на условията. Благодаря за информацията. Нека дадем думата на госпожа Радева. Ние не бързаме, но госпожа Радева чака и просто отсекни функцията на жената. Някакво въобще предполага. Защото и ние чакаме. Това ще се казва съветници. Точно. Имаме думата след това. Да, да, да. Уважаеми господа общински съветници, господин председател, госпожо кмет,
Вие всички знаете бюро по труда, директно бюро по труда, че изпълнява държавната политика по заетостта и като структурата на, на агенцията по заетостта, ние работим по национален план за действие, който приема Министерския съвет тази година. Средствата тази година са 73 милиона, което е много по-малко от предходни години. Става въпрос за средства, отпуснати от държавния бюджет за субсидирана заетост. Затова програмите, мерките са толкова ограничени в към момента и се борим за всяка една бройка. Заетостта, т.е. безработицата в положение на 2 месеца малко е спаднала. От март до края на май с около 2,5% пункта. Но това не значи, че няма. Значи, искам на всички да е ясно, то всъщност е ясно, но ние работим с регистрираната безработица в бюрото труда. Информацията, която можем да ви дадем е от национална база данни и е за тази именно безработица. Ние не можем да дадем сведения за другата безработица. Действително в община Вълчов е най-висока безработицата от 40 общини. Но едно е, че демографски срив има малко или повече. Малко са фирмите, които могат да наемат голяма част безработни. Единични, един, двама, трима, петима само наемат нашите фирми. Удалечността от големия град също е от значение. Усложнено е също необходимостта от транспорт. Всички тези фактори влияят на безработицата и на заетостта. Това, което мога да кажа, че към този етап провеждаме информационни дни за нова схема, нова възможност за младежка заетост, за младежи до 29 годишна възраст. Индивидуално работим с работодатели, който работодател има желание. Схемата е отворена за прием на заявка до 31 декември. Затова, че който има желание да заповяда. Това, което най-много очаквам и ние, и безработници, и вие, като общинска администрация, като общински съвет, това са именно тези проекти и програми от европейския, финансирани с европейски средства, които за съжаление се забавят вече повече година и половина. Имам някаква информация, че в четвъртото месече вече ще бъдат реализирани част от тях, дано не стане, защото голяма част от безработните при нас чакат именно тези програми. Те са, защо са при нас? Защото е известно от информацията, процента на хората без образование е най-висок. На висшисти е 2,8. На средисти малко по-висок, по-нисък от основно образование. Голяма част от безработните са жени. За жени просто трудно да се намери работа. Освен пак да се надяваме на оперативните програми. Когато на въпроса на господин Димитров искам да отговоря, когато господин Димитров един безработен, му предложим работа и той откаже, съгласно закона за насърчаване на заетостта, той е наказан за срок от една година и няма право да бъде регистриран в бюрото по труда. Това го прави. Това, че сте прави, че нямат трудови навици, че не се работи, че търсят лесна работа, искат работа, която е с добро заплащане. Тези неща се срещаме ежедневно. Всички задават и въпроси.
но Бюрото по труда прави всичко възможно да ги насочва към работодатели. Добре работим с голяма част от работодателите в община Вълчедол, с общинска администрация много добре работим. Благодаря ви, госпожа Радева. Да, разбира се, бяхте много изчерпателна. Колеги, които са съгласни с проекта за решение. И чакай малко. Да, забравяйте. Не, не, аз съм за Радева. А, извинявам. Който и съгласен с проекта за решение по информацията, моля да гласувате. Против, въздържали се няма. Пливи, предлагам да сме. Пак информация от Демакарата. Господин Горанов, нека председател да докладва. Ама ти е много интересен, днес на никой няма от тези. Няма да трябваше да дойде да научи. Дадеш почерк и всички се видим. Ама да е добре, ако нямаш. Уважаеми колеги, комисията е разгледа докладата. Написана е много стъпно, конкретно. Знаем, че там се работи много добре. Тук така много добро впечатление ни направи провеждането на различните терапевтични дейности, организирането на почивки на море, посещение на рехабилитационния център в Поморие, екскурзия до Магарския конник и комисията... Не знаете на комисията както се възможно в море? Няма нужда достатъчно да работят и комисията и не остава нещо друго, освен да им желаем все така да работят. Благодаря, аз като нямам толкова зло там, добре и за нас и за тази дена на това. Колеги, ти ли си казвам не имам? Да. Заповядайте, господин Васе. Аз си очаквах това Горанов да е тук, защото имаме конкретни въпроси. Аз по работа на Мая Горанов нямам никакви възражения, съм казвал не веднъж с други хора, че аз съм сменил 4-5 директора на социална градина на Дума, като Горанов за първи път виждам и срещам с този директор. Мен е по-интересно бъдещето на това. Колкото знам, има заповед на министра на труда и социалната политика за затваряне на Дума, директора директора на директора на социалното подпомагане няма право да издава заповеди. Заповеди ги издава само изпълнителна директор на АСП. Там трябва да се преустрои дома, да се направят приемни жилища и други неща. Просто трябва да носи да бъде съвсем друго. Очаквам той да е тук и да на запознае нашето общество, съветът да вижда до къде е стигнал. Резултат на издаването на тази заповед, ще сбъркам по кая преди колко години, значи от 110-115 човека до мога момента е 81. А за бъдеще какво ще му бъде съдбата? Всичко добро, което го казва и председател на нашата социална комисия, но какво ще му бъде съдбата, защото трябваше да се направи проект, говориш се, ще се изнесат някакви дейности в Киселово, там има място от двора, също някакви дейности направят и тук за 5-6 години не виждаме да го решите. Зададем въпрос на господин Горанов, който бъде. Добре, добре. Уважаеми ученици съветници, мисля, че мога да отговоря в части на въпроса на господин Василев. Значи има от 2010 година издадена, то не е точно заповед, ми е указателно писмо на министъра на труда и социалната политика за поетапно намален капацитет на дома до 70.
значи това се случва винаги с поетапно намаляване на потребителите и с заповед от Агенция социално подпомагане и капацитета се намаля. В момента е намален на 80%. Във връзка с процеса за деинституционализация, който върви точно с създаването на това указателно писмо, беше направена април месец комплексна оценка на дома, в която участваха и специалисти от Агенция за социално подпомагане. И много държа да отбележа, че тази комплексна оценка постигна един много добър резултат и дома е на второ място в Варненска област от всички домове, говорени там за лица с умствена изостаналост, на лица за възрастни хора с психични разстройства, всички целеви групи. И дома е на второ място и той е на второ място след дома, който работи по частно направление. Иван Златус. Да. След него е на второ място. И от тази комплексна оценка, която е извършена на дома, зависи дали в близките години той ще бъде закрит, преструктуриран или ще продължи да работи известно време с този си вид. И след като оценката е добра, предполагам още няма становище на Агенцията за социално подпомагане и предполагам, че дома още известно време ще продължи да работи като такъв. Там имаше конкретни въпроси, например, колко от предписанията при проверките на инспектората на Агенция за социално подпомагане, колко от предписанията са изпълнени. И тези, които не са изпълнени, трябва да бъдат отбелязани. Как всичко е изпълнено? Да? Не, всичко не е изпълнено. Мога да кажа, че има предписания относно материалната база, които няма как да бъдат изпълнени, тъй като трябва да бъде променена цяло материалната база. Но другите, които зависят пряко от ръководството на общината, се изпълнят. Така, благодаря. Но все пак му беше, кой не беше тук. И ми хубаво, ще да го питам по-сама с зимите, които ги прехвърляхме на времето към дома. Имаше чек за трудотерапия. И те знаят, ще го питам. Значи, тук има трудотерапия, такъв тек, няма изградивно дом, защото те няма... Ма чех имаше. И при лекари сме прехвърлили общинска собственост на дома. Но господин Трав, това е спрятано за следващите периоди от нашите работа, когато има информация неизвестна от Еди Когоси, нека и той да бъде тук, нали все пак. И то от полицията имаше някой, нали, това би било най-добро за нас. Аз се разбирам наистина вашите искане и аз съм на същото мнение, но... Да. Против, въздържава се няма. Следващата докладна е относно предложение за кандидата на община Бобов. Повърте ми теж. Значи имам и едно заявление сега постъпило, за да ни го отлагаме във времето. Аз мисля, че и полицията сигурят се още Има и на другата, да, разбира.
уважаеми колеги, вот ще гласуваме пак. Да, да, да. Ако имате конкретни въпроси, разглеждаме документите на кандидат. Еленка Георгиева Борисова, 50 лева. Радка Господинова Иванова, непълен контракт по Оренси. Василев, Иван Радев Николов, 50 лева. Тодор Атанасов Железов, 80 лева. Извинявам се, само една секунда. Значи на Радка казвам и генерал Колю Алеша. На Алеша 50. Така. Желеш 80. Мислиха. 80. Така. Благодаря от там така. Така. Тодор Атанасов Железов, 80. Василка Проданова Колева, тя заявлението е за погребение, за това общинския съвет трябва да реши другия параграф. Да прехвърли общинската параграф на общинска администрация, да бъде изплатено, ако отговаря на условията. Другия параграф. Анна Христова Иванова, 50 лева. Да. Атанас Димитров Георгиев, 80. Еленка Андреева Иванова, 50 лева. Велико Иванов Стефанов. Велико, не е първият контакт документ, с това му отказваме. За какво е молбата? Ами за лекарства има лист за преглед на пациент в спешно отделение. Той, разбира се, не е осигурен и пациентът отказва да се реализира. Велико го познавате. Рапа трябва да има колектирши. Да. И последното заявление, което е постъпило днес, е на Васил Иванов Стефанов. От Вълчи дол. Той мисля, че всичко го познавате. Има амбулаторен лист, насочен на хоспитализация. Изследванията. Не, предлагам да му дадем 50 лева. Макар че няма епикриза, но той подлежи да бъде приет в болница. То става така, болки стомах, слабост, сморяемост, гадение, обективност, черен дроб, педалак, не се... И функционер. Да, не се... Пирот, който не знам какво е това. Предполагам, че той ще влезе. Имаме на Васил Иванов Стефанов, къде се гледа, защото сега на много така лица. Нямате ли нещо? Така, колеги, някой казва нещо по помощ. Няма. Кой ще съгласен с така направените предложения за колеги от комисията? Следващото най-важното предложение за кандидатстване на община Вълчи по процедура BG05M90R001-2.002 Изграден живот по оперативна програма развитие на човешките ресурси 2014-2020. Уважаеми господин председател, уважаеми госпожо кмет, уважаеми колеги общински съветници, гости. Бюджетната комисия разгледа докладната записка относно предложение за кандидата на община Вълчи дол по процедура независим живот и оперативна програма развитие на човешките
ресурси 2014-2020. Програмата е хубава, има потребност от страната да продължи в тази програма. Дейността на проекта е с минимално финансиране от 80 000 лева, максималния размер за 500 000 лева. Като е цяла дейност на проекта, трябва да се от 31 декември 2014 година. Даваме ходата на този проект, съгласно с проектното разрешение, те са три точки, ако трябва да ги изчета. Добре. Интересно, че ще има създадено звено към структурата на общинска администрация, която се занимава по част от сътрудите за социалното включване в общността и домашна среда за жилище на проекта. Това е. Може би ще обличи така оценка на безработица, която с общо по-напред. Важното е бюджета да добри проекти, да бъдат включени на нашата. Така, благодаря. Други искания? Аз казах на комисията за такива доклади, трябва да ги приеме и съм съгласен с втора точка. Това е много така внимателно може да ходи. Вярно, безработицата е голяма, но мисля, че има много хора в общината и то по други програми, които нямат, не са много натварени, може да съществува неща, да се трансформира от това звено, от това звено няма да бъде към бюджета на общината. Така става. Да, това със сигурност ще направя както и сега беше. Но самата програма, която искате да използвате. От съществуващи хора. От съществуващи хора. Да, сега работят така. Сега има ли там конфликт? Така. Приемаме въпросите на господин Василев. Ако има нещо. Няма нищо да се госпожа Точева. Колеги, други изказвания? Няма. Ще съгласен с проекта за решение. Това е така за плана, моля да гласувам. Против, въздържали се на следващата страна е актуализация на програмата за управление и разпореждане с имотите общинска собственост в община Вълцова през 2015 година. Има думата председател. Уважаеми колеги, уважаеми госпожи кмет, правим комисия да изгледахме тази програма. Поради това, че община Вълцова има намерение да продаде и моите публични частности, точно се налага да направи да се направят промени в тази програма, като в раздел 2 имоти, които община Вълцова има намерение да продаде, да създаде точка 17 за имот с площ 1 дека 0,36. Нива в землището на село Искър и имоти, които общината има намерение да предложи замяна срещу имоти на граждани и юридически лица в раздел 4, да се създаде точка 1. Имот, част на общинска собственост, пасещи емера в землището на село Михайлович. Сега да вземем след решението. Добре. Колеги, други изказвания по дипломата. Господин Насъпов, да. Господин Насъпов, да. Съпко, за. Артико. Да. Марко. За. Кучева. Да. Медов. Да. Лев. Да. Медовко. Да. Декиров. Отсъпко. Ловчева. За. Бакърджев. За. Тодоро. За. Ишеров. За. Тонева. За. Изров. За. Алиев. За. Приемам се. Следващата доклада е относно продажба на имот номер 02-3019, а от номер 1442 на горе на 11-2013, частна общинска собственост, землището на село Искър. Председател има думата. Бюджетната комисия разгледа докладна задачка относно продажбите на едно, който се намира в продажбите на Селица. Става въпрос за продажба на един декар 36
направената оценка от госпожа Бистърка Влахова. Тя е на стан 974 лева. Дава ход на проекта за решение. Благодаря. Други изказвания? Поименно гласуване. Господин Масъфов. Да. Просвет. Да. Просвет. Да. Сикова. Да. Маркова. Да. Сикова. Да. Митро. Да. Диев. Да. Делко. Да. Сикова. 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 Да. Докатил. Да. Сигурло. Да. Дешел. Да. Сонева. Едро. Да. Пойдет. Извинявам. Така, следващото допълнение относно допълнение на решение номер 1610/28.04.2015 за имот от Сережинско 265 квадрат 32, а от номер 1049/27.08.2009 по плана на село Бръстак, община Вълчков. Имате думата, председател. Знаете, че в месец април на нашето заседание ние взимахме решение за продажба на имота в Бристак, който сега е 10 години, това е бившата детска клубна, но имота е публично обществено. Предлагам да дадем проект на решението, като да дадем нашето съгласие да бъде предназначението на имота от публична общинска собственост, от частна общинска собственост. Благодаря. Леги, други изказване? Само той, че трябваше предния път да го взема това решение. Да, не е видяло, но не е. Само път да съм нема. Как не съм разговорена на вас? И си не съм. Така. И си не съм. Поименно гласуване. Господин Насъм. Господин. За. Томко. За. Акутова. Да. Маркова. Да. Чова. Да. Димитров. Да. Мария. Да. Недялко. Да. Кирил подсъства. Илча. Да. Мукадзи. Да. Зоро. Да. Ешаров. Да. Стойнио. Да. Едро. За. Алия. Бонзе. Да. Беги, следващата докладная относно изменение на границите на имот номер 4072. Пасище емират частна общинска собственост, а от номер 639/26.2012. В администрацията е постъпило заявление от Петър Бонданов Николов, който е собственик на землището на село Никак и Съмяна. Иска да направи земя на 0,113 декара земеделска земя, значи на границ ползване, друга посебна площ, поради това, че част от неговия имот попада до друг имот, който е пасище и мира. Част на общинска собственост. Направихме изяснение за изменението на границите на пасище и мира. Част на общинска собственост. Предлагам да приемем проект решението, като дадем съгласие за замяна на 0,115 декара от този имот с имот пасище и мира. Не почитам номерата. Това значи няма да се почит. Всеки го имате. Част на общинска собственост на землището на село Михайлич, съгласно предложената скица проект за замяна. Да дадем съгласие да бъде променен предназначението на имот пасище и мира, участвам в общинска собственост за имот и да одобрим направената оценка от оценителя, който е да одобрим направената оценка от оценителя в размер на 1,20 лева за квадратен метър, идеална част, или нали, 20 пики в землището на село Михайлич, собственост на Петър Йорданов Николов и Коли Йорданов, Коли с материалина. И да одобрим направената оценка от оценителя на 1,20 за квадратен метър, идеална част, един лев, пак 20 стотинки за имота в землището на село Михайлич. Благодаря. Колеги, изказваме по-късното на предлога за проекта. Тук по-важно е замяната на тези колеги. Аз се виждам кой е на скица, познавам способности, но за пак много искам да запитам. Експертът съвет, че съм поделал ли скица?
съвет не е минал. Не виждам, че имат градото. Града има и тангира точно новото изменение, което обстъпваме тангира по стената. Би се разгледате, какво искате да разгледате? Ама, може да. Аз ти го взема, се извиня. Да, да дам някакво разяснение. Сега този двор всъщност е с къща, на времето тази част от селото е изкарана от регулацията и като е правен плана за земеразделение, границите са дадени такива, че не съответстват на реалното място на подкрепите на там разминаване. На плана за земеразделение сградата не е нанесена, те с хората са решили да се нанесат, да се направят системи и се оказва, че част от стопанската човека трябва да бъде на територията на пасещите. И просто искам да се направи една замяна на част от територията на пасещите, да се компенсира с част от тяхния двор. Самата стопанска тя си защитуваща и хората могат да се изкарат, ако е необходимо, но сурени с тях, които са защитуваща. Всичко ми е ясно, гледам скица, аз питам и тъс. Съответно, тъс граница е. Тук ли ще минава за лъжи? И ще правим някакво програма, че бъде. Е тъс граница, там ли са? Тук мащава едно към песото. Ето, защо подава? Това е цветно, тук е прецизият цветите. Идеята е да се направи старото. Сградата да бе е добре. Ясно всичко, ето и всичко ясно. Това тя част се минава, така че се избегне пресечената сграда. Значи с две приказки би се е. Верно, че различни институции сме учили. Значи не може тази граница да минава, да тангира по стената. Той има сам какой? Пасещи на. А, пасещи. Да стане след време пак отстояние на търсените на пасещи. Това е тяхно предложение, Така, други питания има ли просто? Колко бори? Той е 13 квадрата ли това? Не, 0,100 квадрата. 100 квадрата. Така, имаме на Съпо. Василия. Антипова. Маркова. Кочева. Да. Илия. Да. Желкова. Да. Йовче. Да. Бакачев. Да. Подолова. Да. Следващата допълна е относно приемане на отчет за изпълнение на програмата за овладяване популацията на безстопанствените кучета на територията на община Бобове. Това трябва да разбавя един път премеска. Благодаря. Значи, да му благодаря, уважаеми госпожи, уважаеми колеги. Правната комисия, заедно с комисията по устройство на територията, подкрепихме тази постъпка. Всички колеги така някакси ни бяха съгласни с това отчет, но вие знаете, че имаме наредба за овладяване популацията на безстопанските кучета на територията, но е важно, която ние сме си я приели. И по възможност на тази наредба дейностите са възложени на сдружението Балкан. Това е сдружение с нестопанска цел.
Тук четем виждаме, че са приброявани бездомните кучета и маркирани 75 броя. Също така знаем, че има проектиран проект за приют на безопасни кучета, но понеже нямаме финансови средства, строителството все още не е започнало. Ветеринарните лекари нищо не са изпращали за паспорта на регистрираните кучета. Посочено е, че финансите не решава проблем с безопасните кучета. Нали, нашето желание беше шефа на това движение да бъде днес, така и това няма. Не знам, че това е проект решение. Продължава Борин. За съжаление, освен кучета, вече не е листите, които остават, за да не се разбереги. Къщата спа на попа, така вече, а това вече е. Да, през най-мико на време, има ли указание тази точка да се гледа отчета на заедно на всички тъми? Или, защото плана, да ми се заблокване цялата дейност на общината. Ако няма указание, щом има такава стратегия, каквато да е някакъв нормативен документ, не е длъжен да внася на отчет изпълнение. Вие сте приели някаква програма. 2012 година сме приели така нарека за облагане ситуацията на безопасните кучета. Възможно на тази наредба. И че тя ще се отговорна за защита на животните. Това изречение не мога да го възприема, вие ще кажете мнението. Общината се опитва да изпълнява програма. Значи се старае по-добре да бъде написана, колкото се опитва. Петлива, господин Ленин. Не, защо повтаряте ли твърдете? Детко. Чакай, че ще има нещо. Така. Ако се покрита такъв приют, малки неща. То за гора не може да направим приют и вижда. Не пуща ухи, абсолютно това е към стенето. Той прави лош проект, прави опит, се свързва го с Жари в миналата година да кандидатства. С два дни не сколко закъснява, че са по-късно срока. По всичко му е готово, пак имаше среща с Зарев и някак ми бъдат нещата. Няма кой да го бъдат. Кой трябва да значи от приемаме информация, даваме забравяме. Всички общини, понеже са длъжни да имат такива договори, ми звънят и се свържат с Искрен Балкан, за да подпишат договор. До цената и по-цата в другите общини. Там пак няма и такива хора, които... Прави опита, защото това, което прави той, когато има проблем, ние му се обаждаме, той ги залавя или там не знам по какъв начин ги обработва, но после е длъжен да ги пусне. И това е един опит, който няма резултат от него. Ние намаляваме кучетата. Те са пак толкова. А лошото е, че има и от други райони, други общини, които идват на пазар или по някакъв други по-отминават и пускат аликопски и бурища и възможни пускат. Тук първо, за да ги обработва, той ние нямаме условия и той също няма. Той има някакви условия, да. Как ще ги къртира? Да, е за доктора. Има доктор. Той има доктор с доктор. Ние го даже и другия го... И месеца да кажа, че 75 броя... Ако трябва да се обезвързат и трябва да се баркира, че го може, да и да се маркира. Има. Абе, критично е положението в общината, кучетата в момента. Направо е критично. Може да се лазе и така, навсякъде. Ужасно, че хората го правят. Сутрин е лаче, сгодобно през учебно време. Стопа, че сме се го казвали това нещо. Идват децата на училище, след тях те влизат в училище, включително да бъдат, то остава с тема. Тека шо ни храни, защото да приеми? И не само, след тях не са вързани, не са прибрани. Не можем да събираме и такса куча, защото те заявяват, че кучетата не са чести, никой не си ги декларира. Та ще попиш, Петър? Петър. Нищо не е. Едно време плащах и присъдих тях дни, ще си лева специална. Дело имах едно куче, ще си лева плащах. Така няма да правиш, така не ти беше. И така плащах, не го купи. Значи, искам да допълня нещо, може ли? Да.
Оли ден така на комисията стана на въпрос, че пред предната година са били предоставени 4000 лева. Тази година това сдружение е договора и за 10 000 лева, така го разбрах, до 10 000 лева. Значи повече работа трябва да вложи, нали, това сдружение, поне да се кастрират, тези кучета, нали, да се кастрират, обаче тъй като се кастрират, трябва да има марка, но от това и... Абе, то така е... Няма задължение. Абе, от градовеки ти казвам. Това е багажника, скачат по тричи. Че е всички съгласен. Обаждаме, аз като видя няколко кучета тук на площада, или като кметовете ми се обажда, че има проблем в някакво населено място, веднага отива. Интересно, наистина, ако се отзовава. Да. От друга страна, вчера си по главата каза, че нито една стикер има изплатена. Ето да, година още не е представил, не е представил. Аз мисля, че трябва да го задължим месечно, да се прави нещо, да доктора с него заедно да се пускат, както да свърша на работа, се пуска акт и да се пускат един акт и да не се плаща на среща на това. Да се знае се за доктора, колко ключи да го безпърне. На брой ключи да му се дава нещо там, за да се определ. Знам аз как да го правим, а Бриджит бърда обърка работа. Глашени, си ли съгласа? Приеми информацията, като даваме и задоволителна оценка за работа. Популацията на пише. Трябва да приключим това. Дали 4 лева са дали? Това е за 2014. За 2015 година. Това е това, което ще случим договор, защото ние му предложихме пак същата сума и той така, след като вече договорихме на по-високата сума, тогава също се подписан договор. Макар че нямаше договор, въпреки всичко, като сме го ангажирали, той се отговаряш. Он ден гледа мъжкара при него. Прибързано. Кой ще чува да го избереш? Ой, бой, ама не мърдък. Ти слага една кожа кучка и... Абе, едно кучи има. Престърка, престърка. Така. Вьетнамци. Колеги, който им са власка? Проекта за решение за овладяние популацията на господата. Против, въздържали се няма. Така, следващото упражнение във връзка с преизпълнение на пунктови тип параграф 40 и необходимостта и други разходи, различни от планираните, предлагам да бъде направена промяна в приложение 3 към бюджета на общината. Проектът за решение да се промени поименния списък на капиталовите разходи, като има в няколко обекта. Първо, обекти финансирани с целева процедура от републиканския бюджет. Това да се вижда, че моторни кръци, бело, става. Трябва да защитам защита на училища. Също така има промяна в обекти, финансиране без банков кредит. Тук идеята да се закупят седет на десетки доски и битука, три на брой. Това с 7200, това е добра идея. Също така обекти, финансирани чрез параграф 40, като бъде на продажа на общински финансови активи, създават нов обект. На улична настилка и водопровод в село Ипеница, това е 11.569 лева. Има също така и обзата по параграф 40 от 2014 година.
Основния ремонт на отопител на ЕО и ВИК Салата за здраве, 6200 спада. А се създава друг обект, благоустрояване на двора, основно в чиванната система за ВИК. Съгласно с проектното решение, имаше много добавка на комисията. Препоръката е да се обърне специално внимание на улицата на Стрелка в целия място на Читал. Смисля така, че има някакви предложения, някакви решения на тази проблема. Благодаря, ви изказвам. Да ми кажете какво ще представлява благоустрояването на двора на училището в село Червенско, 6000 евро? Проектът на училището. Двора, не знаеш. Училище на двора, ако не си се представи по сектор, са плакат там. Де? Какво ще действа? Това е последното. Те си имат проект, който е вас. Всъщност, полностите тези ще се съдържат. Те приликали да се чекат. А, да има диспечерен проект, но тук влизат и конфликт на интереси. Как да няма зарението, беше и директор, когато имаш изпълнение на пол. Говорим за 6 милиона в това посол. Да, колко е мина? Да. Мишко от 10 години кандидатства в... Той не е от около 8 години. Не, мисълта не беше друг. И още не е да улеснеш. Значи, аз не съм съгласна с точка 13, за купуване на страшна пътни знаци и маркировка 26 години. Казах си мотивите, значи, когато това маркировка има една, наистина, ама на улична мрежа, която отговаря на изискването за такава маркировка. Стоиш се на пари на вятъра, просто хвърлени пари на вятъра. Първо трябва да оправим улиците и да пристъпим съответно към хоризонталната маркировка. Не знам, тия пари са на хаос хвърлени. На лъгъсовите места има знаци, трябва някой трябва да се подминят. Нека да се оправим на целта, не да се подминят това, да работиш на подминят. Тук ще съм категорично против. Така. Други? Господин Пазарка. Добре. Аз съм като излязал тук, трябва да кажа, че може си на човека ме чака, да трябва да дам отговор. Какво решение се отмали за търпежа на улицата на Лотова? Днес споменах само някой казък, когато трябваше да помня някои от колегите в кафенето, да ви всички приказки са говорят. Иска да вкарват господари на ефира, не знам какво, не знам какво, за улиците, но въобще. Аз съм обучен вчера съвсем отборно поставя въпрос за улицата въобще. Кмета каза, че съм се заяждал, други хора казали, че много хубави улици. Аз искам, ако може, госпожа Ярдова, точно да каже, кои улици до края на мандата ще бъдат изкърпени, защото има улици, които, да не кажа, остават непроходими, но наистина така. Не засилвам нещата, колеги, още не нещата. Плачевно е състоянието на пътната мрежа в Лъвчево. И аз казах там, и във заявя тук, има и хора от общинска администрация, срамувам се, че живея в Лъвчево. Не засилвам нещата, разбирате. Ако проведете един разговор с шофьори, от община Вълчево, ще ви кажа, от Дратното, ще ви кажа да е въпрос. Няма политическа принадлежност. И мога да посоча хора от различни политически принадлежности, които може да се запитат и да питат, че това става по за кои, но моля, кажете ми, кои улици до края на мандата ще става. Аз с трима адвоката,
съм се да консултирам. Става въпрос за нещо за заседание. Можем ли при приема промяна на промяна списък до септември месец да направим търпежи? Защото ти, което ви вчера казах, че готови отново, пише по някаква порядка. Ще ви кажа какъв отговор беше на трима различни са, от различни населени места. Казаха ми, ако има воля от страна на общинската администрация, може до септември месец да се асфалтира. Пише в Смиковица, говоря с Болта, говоря. Това е сериозно, един от това път как мога да кажа, не ми е ясно. Говоря го с Болта. Зато и не искам никой да мисли, че не знам какво е, що е, аз тази промяна на поименния списък няма да е възможно. Поддържам на точа и вчера ги говорихме, не знам каква хоризонтална маркировка и съобщество към БИСа ще прави на тези улици във Лозу. Просто не ми е ясно. Поставях въпроса вчера и спрятам госпожа Разнова е подготвена да каже точно и бисерят тук, ама не искам да ме подвеждате и да ме примятате, защото съм получил въпроса 6010 лева точно от какво са останали. Да не пишем скучен е договор на по-ниска цена, защото който го прочет е нещо, човек, който разбира се с миг. А да кажем каква е причината. Не знам кои са адвокатите, но аз съм назначила адвокати, мисля, че мога да имам доверие 3 години и половина, правим обществени поръчки, работим с нея, това, което тя ми казва. Смея да, освен това, закона за обществените поръчки е достъпен на всички, всеки може да го прочете и да види, че са срокове. За мен ще ми е най-лесно, ако тези пари всичките се дадат за изкърпване, нито жените да си изкърпват, да се чуят по какъв начин да ги изкърпват. Наши служители са направили замервания до около 600 квадрата в Вълчето. Но имайте предвид, уличната мрежа не е зле само в Вълчето. Цялата община е зле. Освен това, аз не знам как не сте се срамували преди да направим никога в тази, колко години беше в обозгаемо състояние. Тя точно се срамува си. Това не ми е ясно. Изкърпването ще бъде на Александър Самолински, главните улици, които се ползват от най-много хора. Там ще бъдат изкърпени в Вълчедол. А що за Самолински други? Във вторник ще бъде проведен разговор, за да мога да се поговори и да видя на каква цена. Александър Самолински, да, тя е главната улица, която най-много има нужда и най-много ползвана, защото... Други улици, Геомилев, по-интересно, защото хора са... Не, Геомилев, 8 улици, имаме проект, работен проект, който е съгласуван, вече е готов за кандидатстване в програма за развитие на селските райони. Отделно имаме и нарочно писмо на министъра на финансите, защото видях, че има едно постановление, с което дава допълнително капиталови на някои общини. Изпратила съм такова писмо, с което искам за площада и за тези улици. Над 4 милиона собствено. Или за едното, или за другото, или за двете, ако има възможност. Може две приказки, само ли са да се улици, ще бъде стъпка на трябва да. Не мога в момента да ти кажа, кои са трябва да взема. Аз трябва да ти кажа, като... Питър, ако може да ти да вземе на Христо. Ти вчера там са записани, че вчера на Христо. Точно къде са обадимостта и казва, че е горе. Той го става, който се сеща. Става въпрос за около 600 квадрата. Това са намерили като най-критично, за да могат да са... Защото, знаете ли, после аз отдавах обяснение и тука да ни проверяват от Държавен фонд земеделие, че съм злоупотребявала с европейски пари, заради това, че изкърпихме Войводино Николаевка. Макар, че той въобще не е в обхвата на проекта, има и такива хора, които просто за да направят добро в кавички, се възползват. При положение, че ние ще кандидатстваме за голямо финансиране за цялостно асфалтиране, няма как да влагаме много пари. Uh,
По отношение на тези 6000 10 лева, които остават. Аз съм накарала Теодора да ми извади справка от купените поръчки, които сме направили на основа на работни проекти. Значи имало е проект за, обект на 2 326 000 там още левове. А поръчката, след като минава, въпреки работния проект и КЗД-то, пада на 2 120 750. Там са стотици хиляди падали. После имаме на 3 138 939, пада на 3 027 000, 100 000 по-малко. Основен ремонт на физкултурния салон, 131 000, пада на 108 000. Тук е за канализационната мрежа, това е последната процедура, която е 1 229 000, пада на 1 200 000. Тук разликата е по-малка. Така че щом има договаряне, фирмите могат да се позволят. Освен това, вие видяхте, че там ние искахме и ел инсталацията, понеже с Бисер и Снежка там са се договорили. Ставаше въпрос да се подмени и ел инсталацията. И това е включено в последствие, това отпада. И не виждам драма в това, че 6000 по-малко е договора. Доволен съм. Благодаря. Така. Почакайте само да кажа за тези монтажни купувания и монтажни пътни знаци. Аз трябва да накарам да извадя всички доклади, които са идвали с първо стояние. От Синчев колко пъти е идвал, че няма достатъчно пътни знаци около парковите, че няма маркировка за подхода към парковите, към детските площадки, че няма такава маркировка, ограничения към стадиона, например. Отделно искат в училищата в селата. Миналата година ние правихме, дадохме 8000 за изработване на такъв план за пътните знаци, за урегулиране на движението. Затова реших, че това не е възможно да го възложим по най-бързия начин, за да се реализира. Затова го предлагам. Иначе повярвайте ми, наистина за мен ще е най-леко. Ако има възможност, да не искам договора да се добавят още 50 000 за изкърпване и аз ще съм много по-спокойна. Сега трябва да се търся от друга лица. Намери? Да, сега звук става въпрос, сутра може да видя писане, но сега ще кажа за това. Сега ще ти кажа. Да, тъй като изгледа да кажа нещо на хората. Сега, Боливар, да са 10-тия бата, и да са на задъщна писки, там малко има. Кърнешко, след това доктор Цанев забрах да скажа. Катюша. Катюша, значи нетърпимо е. А, Георги Нитро също. Нетърпимо е от аптека Нора до автогарата. Нетърпимо е. На улица Катюша, точно съжалявам, че аз му пора да изключа. Там се разбори физията. Една турба с место 10 лева. Една количка пясък за пушителя тук в Санбе, за читалище. Е тези неща, които... Не, за читалище трябва да го включим. Да. Искам да ви кажа, че излезе протокола на предприятието управление на отпадъка на околната среда. Проектът ни е за подмяна на водопровода, тук по 3 март, Джиджинета, Гепи Димитров, Васил Коларов, това беше Гъздуза, там колко повече бяха. И одобрение са финансирани, искат някаква допълнителна документация, както по неделно за бюджета ще уточня какво точно искат, защото няма. Но сега какво е? 1 102 000. Което за 1 102 000 на проекти и възстановяване, това ще уточня. 1000 и 60 метра. Да, за да даваш. Ние ще възстановяване. Това одобряват. Направихме опит. Проектът е за 1 400 000, за което искаме да се може повече. Така. Други питания? Казваме. За това
система от Солончева област. Да не говорим само за Бреса. Аз съм как по селата, всичко е окарно за сега. Те ще казва да ги общество, говоря социално за Бреса. Много от вас са идва, примерно, до своето семейство. Ако завалидеш, трябва да имаш лодка, за да дойдеш. При другия магазин, дето каза, пътал Костя Ферба, при Димо Демиров, там пък и с лодка не бъде. Не желаем да се подобри път, да се прави кърпежи дни, да се пусне една подрома, понеже там се хвърли много материала, дето го стържат. Предоване материал. Сега този предоване материал са опита само като си и колата да запусне една подрова, поне малко да се подравлете, защото и са на 3-4 места. Ами трябва на цвета да кажете да се пусне и скъм. Стане 5 часа, пари с колата от дело. Ще обърна внимание да подрива места. Една подрова само да знам, че аз съм да се пусне. Така, колеги, предлагам да гласуваме проекта за решение на сталите разходи. Поименно е Василев. Давате на протокол. За. Тропов. За. Артико. Да. Марко. Защо? Беше убедително за три гласова. Точева. Пиши два. Василев, 6 коли върват моите, не е надо. Всеки ден, и сутрин, когато идват на работа в 3,5 на 2 часа, минават през нас на работа. Ако мисли, че аз повече не съм пилил на тебе, от коня са извиня. Еми толкова са, сега работа е рази. Нещото, извинявай, може би не трябва да го казвам, хората виждат какво е направено. Сега, това ще кажа, че псува дед прави автогарата. Псува дед прави музея. Защо? Е, защо? Трябва да стане, ако казах на комисията. Трябва да стане едно. При положение, че тук за тук е в града, ни правим автогарата, дед тема в комисията. Защо не правим нищо, защо не правим бъдето, че това не правим Александър Стамбулик. Защо че там може да дойдат в общината. Защо молят? Не, а пък не дайте Боже да се обжалява. Ето сега да видим какво ще се случи с другите 5 улици. Там, дето мина процедурата, има избрани изпълнител. Тя улици ти има отворял съм, знам кой е виновен. Там нищо. Ти не кажа, няма нищо, което да... Заповядай. Промяна предназначена на имоти публична собственост. Заповядайте от това да се бъдам друго. Във връзка с инвестиционните намерения на пенсионерите, тези, които са подписали с инвестиционните договори, свързани с прилежащите, имат желание за прилежащите терени около язовирите. Да си ги наемат. Предлагам да приемем проект решенията, като дадем съгласие
да бъде променен предназначението на имот на три имота в село Генерал Колево и един имот в Вълчедол от пасище и мера на земеделска земя. Тук предлагам от проект решението, вместо да бъде за срок от 6 месеца, да бъде до 6 месеца. Второ проект решение е да дадем съгласие за извършване на строително-монтажни работи в имота, трите имота на Генерал Колево и в имота на Вълчедол, понеже концесионни намерения. Благодаря. Да, и да ни скажем, който е съгласен, е нужно. Да. Да, Архипова. Да. Маркова. Точно. Да. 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 При изготвянето на тази програма с април 2015 е допусната техническа грешка. Имот номер 012292, проект за решение за писан номер 012092. Предлагам да приемем проект за решението за справка на тази техническа грешка. Колеги, други изказвания? По именно гласуване, Васев, за Тронко, да, Артипо, да, Марко, да, Петел, да, Митров, да, Лев, да, Делко, да, Йовчо, да, Петлер, Петрова, да, Ешел, Тойнова, Езо, Следващата плана относно допълнение на решение номер 3 от 21.11.2011 година, решение номер 231.11.04.2012 и решение 593.20.02.2013. Решение номер 993.01.2013 за изплащане на пътни разноски на общински съветници за участие на заседание на общински съвет, заседание на комитета в специални комисии. Става въпрос, колеги, за новия съветник, господин Михайлов. Който не имам. Така, изказване няма. Който е съгласен с проекта за решение, моля да бъде. Против, въздържали се няма. Колеги, това бяха точки на дневния ред на сесия. Предлагам точка разни, всеки